Здравейте, аз съм Шерох и Екси, както виждате днес играеме The Forest, вашата, може би, любима игра се завърна с трети епизод. Не че съм спирал поредицата, но много от вас се чуват какво става, защо не качвам. Еми, защото има и други игри, които трябва да играят. Не съм спирал поредицата, както виждате, нафармил съм доста неща. Тук съм направил още един съндък, такова. Кажете го бе, абе, не се там. Снак бар. Момент бе, аз трябва да имам стакчета, нещо глупости. What? Нямам. Тъжно. Как нямам. Така, в днешният епизод ще направим, може би, оградата доста, не знам. Освен това, някой ми каза, че като се къде така по дънерите, дърветата изчезват наистина. И да, тук имаше един дънер и той изчезна. Което е мега яко, това не го знаех. Благодаря на печагата, който ми каза. Може би няколко човека са казали, но аз прочетах просто от един човек, защото естествено не мога да зачита на това. Също аз прочитам ли на абсолютно всички, но на топич така се загледах по-особено и само дето му забравих името. Съжалявам. Така. Между другото, до сега имаше тук един канибал, дето не го знам къде изчезна. Аз играх без звук и изведнъж само гледам някакъв печага ми скача пред лицето и гледам мистър канибал, че ми скача. Така. Освен това ще ви покажа един начин за хората, които не знаят, ако има изобщо такива или аз съм първият бавно развиващ индивид, който разбира за това нещо. Та. Ох, чакайте, че Геро ми се умори. Ще ви покажа как може да се качите в самолета, без да се реално самоубиете, защото аз когато се бях опитал да се кача от предната страна, веднъж се бях самоубил преди време. А просто видате тук, оп, парате на това. И вече сте вътре в самолета и може да си използвате нещата. Аз ограбих абсолютно всичко. Много пиене, буз и други неща взех. И в момента ще се качвам до тук да яма, не да си харча от храната, което е до някъде добре, защото ме улеснява. И сега си заграждам, естествено, базата. Оф, има обаче още доста камъни да посъбирам, докато я заграда цялата, защото много искам, много, много. Така. Тук ще събирам тия камъните, деца по ъглите. Така някъде. Тия просто и трябва да ги разкарам. Дърветата, не знам, чури се дали да ги изчистя или да ги оставя. Или най-много да оставя няколко. Защото ми е твърде наблъскано тук, гледайте, това се едно марихуана има тук. В някакво претъпкано, искам да ми е по-изчистено. Аз не си виждам камъните по земята. Тъй. Трябва хора до лодката за въже. Къщата почти ще я доправя днес, даже не знам дали няма да успея и да я доправя, зависи как вървим с времето. Ето тъй. Направо ще ги оставам тук, защото първо да добраме това. Така. Ей, ще ми останат още мъничко. Не, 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 не пръчки, бе! Не знам защо това бъгва и... А, фак. Гледайте, не ми дава да взема лога. Ето бе. Веднъж така се опитвах доста време да го взема, но не успявах. Там мисля, че също имам локхолдър, да, имам един лок. И ще ми останат, значи в момента 10, 8, 7 ще ми останат. Хоп. Ще ги съберем, това не ми е никакъв проблем. Ох, чакайте, че така, както казах, се самоубих веднъж. Да започнем от тази страна лека по лека. А, фак. Тук имам много камъни отзад. Да се възползвам от това, докато съм наблизо, а не после да се чуди откъде да взема камъни. Мина една вечер, откакто включих играта и аз просто играх без да снимам, за да направя нещо. Някъде към 20 минути играх. Е, още едно ли бе? Е, тук има повече от едно. Ох, тук има много повече от едно. Но, за жалост мога да носи само по 5. Хоп, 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 хоп. Само още 840 камъка, смятате колко курца трябва да направя, като мога да нося по 5 само в мене си. Еми, изключително много. Не знам как вървя с времето, имам предвид дали в момента не обяд или се добяд. Игра... Госпожа Изчадия ме следи, не знам от колко време. Хапчета?
Винаги трябва да си носа хапчета с мен, бе. Тъй. Ба! Те с куфари, защо са отворени, бе? Я да отидем до лодката, защото искам да видя дали има въже. Искам да си направя капана. Цамбур! Кво е това, дето плава? Мале морско чудовище! Не, навярно това е костенурка. Не ми се вяра... Чекайте, къде съм? Не виждам! Единствено, ще помоля девелоперите на The Forest да направят водата малко по-светла, не че имам чувство, че си плавам в това, дето таком в туалетната, просто да е the fuck. Добре, това го имам, това го имам... А, важен се брал. Аз въже мога справя от лод, някой ми каза. Аз помня. Роб. Да, но гледайте колко много иска. А да е част е малко, но... Да се възползвам от безплатното въженце е най-удобно. Защото е безплатно, така. Тук има дори простои. Това не знам, това май не съм го виждал до сега. Теди! Is that you, Teddy? Та тия простои. Взимаме касетката. Тук мога да наним, ако искам. Това съм го видял. Клеот, клеот. Така. Да напускаме. Защо не мога да взема кръста да им направя... Леле, тук имаше май нещо. А, това го знам добре. Защо не мога да взема кръста... Аз да им направя един екзорсизъм на тия канибали и да ги прочиста. Накрая си създам тук народност. Ще направя държава. Ще стане империя. Ще завладея света след това с тия пичове. И така. Ох, герой ми е... Много лесно уморим. Тъй, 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 батерики. Часовници, стотинчици. Алоэ вера. Ох. Да взема камъните от тук. Дали ще са там още? О, дървото на Лираза! Самотното дърво. Така, тръгваме нататък. Ле-ле-ле-ле! Защо няма такава шина и за камъни? Има само... Тук са. Тия пичове не искат да си тръгнат. Толкова ме обичат, че... Гърто ме боли, за бога, не мога да го правя това. Значи са. Къде си? Чичо Пенчо. Изчезна. Дръж куче! Не ги знам къде са. Страх ме да ходя да спа, защото няма да стане ден. И ще страдам! Чувам ги те, си идиоти. Пет лога ми трябва. Така, значи първо ще направим това преди къщата. Защото това ще бъде по-полезно от къщата. Айде по-бързо, май френд. Алелуя! Най-умрялото алелуя някога, когато съм казвал. Това мога да го ям, не благодаря. Редя където ми падне, защото това е за здраве. Леле, къв вятър задуха, ще хвана плевмония, бе. Леле. Ей, гарван такъв. Ще те опека. Не ми изкачай от нищото. Между другото в неделя... по принцип вече не стрима в неделя, но съм замислил тази неделя да направя един Хелоуин стрим спешъл, дето ще играм само хорор игри. Може да напишете в коментарите дали искате да го направя и да предложите някакви страшни игри без Outlast 1 и 2, защото двойката вече демото игра. Тъй че, ако искате мога да предложите. Аз знам няколко. Ще ги сваля.
При това са ми оригинални версии, защото Ким Елър ми дава, нали, някакви игри, дето аз не съм играл никога до сега. Те ми са ми ги дали, обаче аз съм... Не ги играя. Така. Браво на мен, са не мога да прескочи оградата. Тъй. Време е да наним. Да видим, ще стане ли ден. Добро утро. Така. Малко го пренасилиха, ама какво да се прави. Дропна ми перце, браво. Така. Сега. А, защо не се рефрешна това тука, бе? Добре, все пак храната има. Ще се възползвам от безплатното ядене, което е останало. Имам много камъни. Благодаря за което на не знам си кой, просто благодаря, че има. Гледайте, бе, мале! Остава, бе, това е каменната епоха ли, бе? За сега не съм ходил да експлорам, мисля да хода по-натам, след като малко си направя така базата, да съм сигурен, че ако тръгна да бягам и да пищя и да се тръжкам от тия големите изроди, да ще бъда в безопасност тук. Не, че базата ми е толкова сейф, че да ме спаси от тях, но все пак. Сега за какво държа в ръката си? Браво. Така, той го направихме, той го... А, what? Почти минавам през него, но... Тъй. Ох, сърби! Сърби! Дайте момент камъни. Ще се справим. Щом го свалихме на 700... Няма да е кой знае колко трудно. Така. Да продължим с отсичането на дърветата. Защото то е за здраве, естествено, да унищожаваме природата. То е полезно така. Тия скълз, за какво ми трябва, бе? Нямам идея. Аре, паде, бе! Дръвчо! Падни, бе! И готово, капана ни е готов. Вече рано може да се защитавам от капаните, като ще ги беся тук. А сега да си направим и къщичката. Да знам, че има къде да живея, а не да седа долу и през нощта сутринта да ми се роди братче, защото някакъв канибал дошъл и ме изнасилил през нощта. Защото в днешно време и мъжете завременят. Това е извращение. Така, добре. Е, направихме една права линия. Мале да стори, мисля, че чувам някакъв мотор или нещо подобно. Еми, не остана кой знае колко. Това е най-малката част, на там има още трилион камъни да сложа. 752 камъка, просто представете си. Ах, братлето. Мале, май чувам гости. Па, си голямото дърво, човек. Точно ще ми стигнат, вече имам къща! Хурей! С британски диалект, много ясно. Защото съм дебил. И... Вуала! Вече имам собствен дом! Йес! Така... Сега... Често казано, направих изключително много в този епизод. Все пак... О, момент. Направихме къщата, направихме капана, направихме цяла линия от оградата. Тук вече имам още 1000 камъни, които не съм използвал. Остават ми още 3000 просто. Тук... Това е за... Аз чакам тук зайци да се хвана. Чакайте, бе, то това е клетка, това не е капан за зайци. О, мага, съм бил много умен. Аз чакам да се хване зайк в самата клетка на зайка, без да сложа капан. Е, браво на мен. Така, е, сега ще направим един капан за зайци. Защото ни е необходим.
Само ако мога да знам къде е. Ох, стия тука неща, дето са направили тия екстри. Малко трудно се ориентирам. Animal trap. Така. Ще го прасна на лесно място. А именно, Е тук до къщата. Кво? 31 пръчки за това чудо. Леле, мале, бе. Аз имам толкова пръчки, бе. Леле, Исусе. Нямам толкова пръчки. Чайте да усадят камъните. Тъй. Значи трябва ми пръчки. Пръчка, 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 пръчка. По-нататък ще започвам да си апдейтвам и самата братвичка. Но има време за абсолютно всичко. Не бързам за никъде. Не съм казал, че утре спирам поредицата, така че да ми давате зор да правя абсолютно всичко или просто да бързам. Вървя си както ми е хеф. Така, сега обаче да доправим това. Най-още ти пръчки. Три за щастие, добре. Или пък за нещастие. Знаеш ли? Така. Готово! Е, вече наистина мога да чакам зайци, а не като преди да се надявам да влезе заек в това нещо, дето дори не е капан, просто... I'm genius. Добре, сега да изразходвам и всичките камъни. Хоп. Аз се правя рандом, просто където ми падне, там строя и така. Не е важно дали има някакъв подбор, просто си строя. Само не знам после как ще минам нататък, а тук му добре, тук му скачиш, да. Ама отдолу как се качвам, не знам, трябва да направя някакви... повдигнатинки, някакви такива простоти. Е, останах още мъничко, някъде още 2-3 връщания имам. Както и го построих. И това тука. А, тука мога да отворя този съндък. Аре бе, отвори се бе! Сезаме! What? Той е бъгнат. Не отварявам кейс! Браво, браво, браво. Ехе, още камъни имам и то доста. Браво. Само тъй. Знаете ли какво? Мисля, че тази там задната страна ми е по-близка или не знам я. Дайте да продължа нататък, пък ще видим. Леле, той на тук имам камъни. Браво, браво. Аз мога си ги събирам ти тук без изобщо да се връщам даже. Смятате колко много камъни мога да събера само това малко място. Значи кой знае колко малко, аз реално мога да си построя много неща тук. Това е една мега база, направо мегаполис. Аз един камък не ми стига. Ето го бе, ето къде се крие. Тадам! Та понеже не знам колко е интересно това да строя в момента огради и мисля да приключвам до тук с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така можеш да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Благодаря ви, чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!